Здравейте! Току-що извършихме операция на пациент, на когото беше поставена диагноза рак на простатата. Един от методите, използвани за лечение на рак на простатата, и всъщност най-престижният, е хирургичното му пълно отстраняване от тялото, ако болестта не се е разпространила в други органи, т.е. радикална простатектомия. Тази операция вече почти изцяло извършваме с минимално инвазивни методи. Т.е. извършваме го лапароскопски. Без да правим никакви разрези на тялото, влизаме през малки отвори, които отваряме на корема, достигаме до органа и извършваме операцията. Процесът на възстановяване при минимално инвазивните операции е много по-бърз, а престоят в болницата е много по-кратък. Обикновено държим пациента в болницата 2 или 3 дни, след което го изписваме с последен контролен преглед и го задържаме на това ниво за около седмица, за да осигурим заздравяването на оперативната област. Въз основа на резултата от бъдещата патология решаваме какво да правим по-нататък в проследяването. Много рядко след тези операции може да има нужда от допълнително лечение, например облъчване на оперираната област. Но с много голяма вероятност, без да прилагаме допълнително лечение, просто държим пациентите под наблюдение. Благодаря!